Утре, преди пладне, облачността на страната ще е разкъсана, предимно средна и висока. След пладне ще се развива купеста в източните и планинските райони, до купесто дъждовна облачност, от която само на места ще превляват краткотраен дъжд, придружен с гръмотевици. Видимостта ще бъде добра, при валеж намалена. Вятърът ще е северо-исток, слаб до умерен. Засилване на вятъра по купесто дъждовната облачност. Минимални температури също между 16 и 21 градуса, а максималните между 30 и 35 градуса. Ето какво ще е времето в района действие на българските военни контингенти. Сараево, минимална температура 17 градуса, максимална 30. Баня Лука, минимална температура 20 градуса, максимална 32. Призрен, минимална температура 20 градуса, максимална 32.